трябва да дойдат във Враца, да дигнат нивото на отбора, да покажат, че са класа над нашите футболисти. Това не се случи на този етап. Затова са противоречията, затова ние не искаме да участваме в този проект, който стартира и който, както казахте, Рачев е казал, че стопира. Ние не знаем дори и подробности по проекта. От кои то подбори тогава? Отбори идват. Това нещо при отбори идват. Вие като ръководството трябва да знаете все пак те значи явно тук информация няма да дойде. Това е причината, това е хаоса, който настана с тяхното идване. Това е хаоса, който настана. Вие да се знае, че вие нямате комуникация с Рачев по цялото това време. Нямате тази комуникация, прямо да се знае той да ви... Да, той идва от позицията на силата и на човек, който едва ли не е ръководител в този клуб. Започвал 29 юни, когато беше събранието тук, когато желанието на хората, за да почнат да инвестират, да имат един член в общото събрание. Ние го приехме, Ивайло Рачев, като такъв на общото събрание. Той започна да се държи като ръководител на този клуб, да отбягва срещи с нас, да говори, да си дава самосиндикално пресконференции, да си дава самосиндикално изявления, да си дава по някакъв негов начин. За всичко това време ние сме се опитвали да вземат някакво отношение. Той говореше така, че да си търсим вас, да той държи с вас комуникация и да отчетността към вас. Думайки, вие всичко знаете, той ви казва всичко, вие са запознати, това и питаме тия футболисти, къде са може и да съм случало обратното, търсете и нас, за да бегат от... Не може ли така да... И въпросът, който очаквам да имате отговор. Ако те се откажат инвеститорите, а вие останете, какво ще стане с отбора? Значи ние категорично не оставаме. След днешната среща и след... Добре, ако те се откажат и си тръгнат, и вие си тръгвате, добре, какво ще стане с отбора? Ще питат и господин кмета, Общинския съвет в лицето на Калистратов и комисията по спорта Ангел Иванов. Защото те бяха хората, които усилено ни казаха, че този проект с италианците трябва да се случи. Значи ние имахме, връщам ви назад, имахме зимата такъв един проект, предложен от испанци. Нали знаете? Но тогава много бързичко разкрихме нещата. Ами да, и се опитваме да сме наясно защо толкова и каква е причината хора, които така са дошли и видяха противници в нашото, в кавички, или опоненти, такива в наше лице, продължават да искат и да се натискат и да седят тук една седмица, без да са никакви в клуба и да чакат общото събрание да продължат да искат да влязат в управлението. Значи имат сериозни намерения. След като седят 10 дни тук, в Враца, с футболисти и с хора, които смятат да влязат в ръководството, значи имат сериозни намерения и очакват да се случи това на 30. Всички вие сте футболни хора, които седите от среща срещу нас. Искате ли да сте на мястото на старши треньор Антон Здравков днес и от тук насетне до края на първенството? Той остава ли между другото? Той има договор, трябва да си остава. До момента, докато не преценят ръководителите, че трябва да бъде изменен. Стоми Здравков остава. Говорили сме с него. Той също така айде да не коментирам него име, но това, което е казал при нас, също има притеснения относно развитията в клуба и начина, по който се случват тези неща. С хора, които така има едно текучество, просто доста хора минават през отбора, което не е нормално за един такъв отбор. Може ли за извън спортните хора да си кажете постовете? Официално, господин Атанасов, знаем, че е член на управителния съвет. Господин Атанасов е председател на управителния съвет на ПОФ към Отевраз. Било ли нужно да го питаме? Така, той е председател на управителния съвет. Аз съм спортно-технически директор. Той е административен директор. Въпроси други има? Аз искам само двете думи да кажа за течение сега. Значи...